март ще станем свидетели на историческата възстановка на националното дружество Традиция, пресъздаващо събитията при влизането на руските войски в Преслав преди 136 години. Ще видим и церемонията по полагане на клетва на новите членове на регионалния клон на дружеството. И така, нека да си пожелаем честит празник! След успешното преминаване на река Дунав, руското командване разделя войските на 3 бойни отряда – преден, заден и източен. Източният отряд под командването на престолонаследника Александър Александрович и в състав около 70 000 души има за задача да настъпи към известния четириъгълник – Варна, Силистра, Русе и Шумен, и да осигури левият флаг на Дунавската армия. На 30 август 1877 година турците начело с Мехмед Али Паша започват настъпление срещу източният фронт, за да облегчат Сюлейман Паша. Започват епични боеве. Те се водят недалеч от Преслав, Зарево, Светлен, Алваново и Попово. На руските войски на 24 януари.
турците се оттеглят след ожесточени боеве. Освободителите влизат в Омуртаг, а на 30 януари освобождават Търговище. По пътя за освобождението на Преслав тръгва 11-та пехотна дивизия, водена от генерал-лейтенант Казимир Едров, командващ 11-ти корпус, който от 20 януари 1978 година преминава под командването на 4-ти армейски корпус с командир генерал-майор Зотов. Полковник Карагадов превзема Търговище с 3 батальона, 3 оръдия и 1 сотня касаци. От нашите разузнавачи пише генерал се предвижда към Преслав, където по сведение е събрана голяма маса въоръжени хора и черкези. Армия се крие и пътува към Омуртаг. Генерал Столетов се занимава с котел. На 31 януари, предполагам, ще настъпим към Преслав. Командващият българското опълчение генерал-майор Столетов донася до главнокомандващият. На 21 се предвиждат движение на 11-та дивизия в 2 колони по линията Преслав-Търговище. Вторият доклад на Столетов осведомява, че от Търговище ще настъпят 5 батальона, 2 сотни казаци и 6 оръдия към Преслав. Ескистамбул. Това е турското име на Преслав, дадено през 1388 година при превземането на Велики Преслав, което означава Стар Цариград. Това запаска от 21 януари командващият 4-ти армейски корпус нарежда утре на 22 генерал Салов с Салетинския и Охотския полк да превземе Преслав. е била 5 км източно от Търговище, по посока на Преслав. Временната гранична линия е била разположена на двата бряга на река Кайдаладжи Дере. Реката
която разделя с село Руец. От двете страни на граничната линия са поставени руски и турски патрули. Преминаването през границата без виза и съответният контрол било забранено. И не всички българи, които искали да отидат от Търговище в близките на Преслав села, да проверят своето състояние на къщите и стопанствата, са били допускани. Руците са вече близо до Преслав. Радостта е голяма, но близостта на разположеният в Шумен голям турски гарнизон не позволява на хората да изразят своята радост. Страхувайки се от отмъщението на поробителя, те се крият в избили помещения и очакват всеки момент нападение, защото от всякъде се носят страшни слухове за жестокостите на Сюлеймановата войска. Българското население е принудено да бяга. Пътищата и пътеките са изпълнени с хора, добитък, коли. В горите намираме загубени или захвърлени деца, които вървели без да знаят накъде. Голи, гладни и плачейки. Турските войски се отеглят към Шумен, а заедно с тях от Преслав се изнасят и заптиетата турската полиция, оставяйки Преслав в ръцете на черкезите от близките села. Някои историци предполагат, че отрядът на полковник Карагонов заема село Мостич, за да се настани там идващата войска на генерал Салов. Colega, mag maar. След като не среща никаква съпротива, отрядът на полковник Карагонов е достигнал и освобождава Преслав. Но в предните дни до него стигат отделни разузнавателни групи конници. Димитър Вълчев Драгоев предава спомените на своята баба, най-голямата дъщеря на столетника Вълко Караиванов, доживяла дълбока старост. За идването на руските войници в Преслав на Атанасов ден, тя разказва, че 2 дни по-рано из града тайно се носи мълвата за скорошното идване на дядо Иван. Турски кервани с натоварени войници и пиволски коли се движат
от горната към долната Кория. Спирали се по поречието на река Камчия и пътували към Варна. Българите се криели, спели облечени и убити. Семейството на Вълко Караиванов живеел в най-красивата къща на Преслав, до Дервишката река. Вълко Караиванов се подготвя да посрещне празника в къщи. Посрещането се налагало да стане там, защото в черквата турците не разрешавали да се ходи. Затворено било и училището, а биенето на черковното клепало било забранено. Излязал за нещо навън Вълко и видял, че от към къщите идват чужди войници. Разбрал, че тези хора не са турци. Облечени били с други дрехи. Когато те го доближили, той чул, че разговарят на черковен, славянски език. Погледнал ги отблизо и му направило впечатление, че имат калпаци и кръстове. Досетил се веднага, че това са казаци, извикал на жена си Ивана: дядо Иван дойде! И побегнал към къщи. Наточил един котел с вино, а жена му грабнала тепсията със свалената пуйка. И двамата се затичали към казаците. Наизлезли от съседните къщи и комшиите. Веселягът Вълко Караиванов почерпил скъпите гости с вино. Началникът на казаците запитал дали има турски аскери, къде е конакът, кмета, черквата или нещо друго. А струпаните хора не вярвали на очите си. Мислили, че това им се пресънва. Вълко отговорил, че аскерът се отеглил преди няколко дни към Шумен, а след тях са се излизали изплашените заптиета. Сега в Преслав безчинствали и грабили черкезите. Чула се ясната, но непозната команда на казаците. Атаманът разделил на две групи войниците. Едната тръгнала към отсрещната махала, а втората, следвана от набраните се хора, се отправила към черквата, покрай опразения конак и стигнала до къщата на кмета Драгни Йоволо. Последните черкези побягнали от кметската къща, опитали да минат през Дервиша за Герлото, но били застигнати и заловени. Черкесските! Взят живой! Живым взят! Окей. Вставай, сволочь! Давай, твоя мать! Все расскажешь! Вставай, сволочь! Богатая! Мародер проклятый! На колени! На колени! На колени, сволочь! На колени! Мародеров черкесов забрали. Он расскажет все, что знает. Вы его показать.
Тук отново идват на помощ документите. В старата църква, на малка града, върху която имало дърворезба, прибрана някога от Йордан Господинов, четем интересен надпис. Дуни Еньо, 1878. Януари 19. Русия пристигна преслава. Дядо Ради и Мичо. 144. Тези четирима преславци искали да увековечат голямото събитие, пристигащо. Русия вече е в Преслав. 31 януари по нов стил. А цифрата 144 наверно показва броят на руснаците. Почетният гражданин на Преслав, Геро Геров, е записал разказа на майка си Велика, съпруга на опълченеца Геро Добрев, а той гласи следното. Те руснаците горките дойдоха в единство, да не ти е работа. Чувам чичо Димитър на двора да вика: брат си Радуш, та нас гилди и аз гилди. Ама не пролет, а сняг и студ донесете нас. Бре, Радушки, какво се трупат при конака насреща? Пита дядо Димитър. Излизам и аз. Чувам да се говори, че за птиетата са офенкали, защото идели руснаците. Не помня дали същия ден или на другия мегданът пред нас по обяд се напълни с руснаци на коне и замръзнали горките. Реката беше замръзнала, те разчупваха леда да поят конете си, а мъжете изнасяха ечемик в кринчета да ги нахранят. Чичо ти Димитър доведе у нас двама руснаци. 5 братя живееха с жените и децата си в тази голяма къща. Баща ти го нямаше, той беше с опълченците. Аз бях с двете деца в една стая. Бати Димитър каза да отида в тяхната стая, а той донесе съндъци, дъски и направиха креват. По това време нямаше печки. Запалих огнището да се стоплят гостите. Единият спеше на кревата, другият на земята. Сетне разбрах, че били офицер и войник. Калина имаше 5 години и все вървеше подира им. Офицерът я помилва и сълзи потекоха от очите му. Извади от джоба си книжки, показа ни ги. Аз нали съм неграмотна, нищо не мога да разбера. Едната книжка беше портрет на момиченце и момченце. Чети ми нещо, ама нали не зная и нищо не разбрах. Той целуваше ту портрета, ту писмото, а войникът много обикна какати. И той имал момиченце, носеше я на ръце, даваше и захар и я канеше на чай. Сега вече всички пием чай, но не като тях. Те чупиха парченца от бучката захар, хапиха от нея и сърбаха чая. Един ден се чува от пътя: мамо, возът ме на сеня. Гледам, войникът взел жената на батите Добрия, турил Калина на нея, тя се хванала за въжето и като нея няма. Скоро черковното клепало забило тържествено. И възвестило на страдалите преславци, че е дошъл краят на османското робство. В черквата се услужила голяма молебен, на който присъствало мало и голямо. Гина Косева, починала през 1936 година, разказала. И от нас подобно двама разказали. Детето ми Жеко беше на 1 годинка. Единият от тях го погали по главата и каза, че и той има в Русия такъв хлапец. Това преславско дете получава бащинска милувка от руски войник. Пораства и става български учител в Тулча, но вражески куршум прекъсва живота му на фронта в
последния ден на Балканската война. От разказите на Гина Косова научаваме, че руските войници се хранят и преспиват в българските къщи. Всяко семейство се старае да нагости руските гости, за да седнат на богатата трапеза. Това се потвърждава от разказа на Станка Атанасова. Руските войници ходиха на гости в много български семейства. През неделните дни ставаха големи гощавки. След пускане на църква по верандите на много къщи пиеше се хубаво преславско вино, ставаха големи веселби. Величко Господинов имал къща в центъра на Преслав. От тях бил настанен руски офицер, който останал продължително време в града. Той станал близък на семейството. Завързала се голяма дружба между него и 10-годишният син на Величко Господинов, Иван. Той обикнал малкия Иван, който му станал постоянен спътник през дните, а нощем дори спели заедно на едно легло. Но дошъл денят на разделата. Руският офицер свалил от врата си голям кръст с веришка и го подарил на малкият Иван, заедно с една сребърна рубла. Кръстът е метален с дължина 7,5 см. Вече над 100 години тази семейна реликва се предава от поколение на поколение и се съхранява и до днес. Ето какво споделят баба Ангелина, снаха на Иван Величков. Руският кръст го заварят в този дом. Свекърът и свекървата го ценяха много. Пазиха го в раквата си в една дървена паница, увит в кърпа. Слагайте там. Тук някой се загуби пушка. Ще падни. Пъжния тя. На 31 януари 1878 година Преслав е освободен за първи път от руските войски. Както се знае, в него влизат бойците от 42-а Якутски полк на полковник Караганов. Не е известно кога и защо руските войници напускат Преслав. Върбица и околните села около Преслав остават още известно време под робство. Тогава населението на Преслав проявява висока човечност. Братски отворил вратите на своите дворове и къщи. Дамове, плевни и хамбари за бежанците, които идват от Върбица и от другите места, за да се радват на идващата свобода. От Обрешко Каравасилев е предадено: майка много е разказвала как са бягали от Върбица в Преслав. Турци и българи, заедно, кервани. Пълни били дворовете с коли, домовете с добитък, а пръстовете и серванията с хора. Струпвали се около 10-15 семейства в къщи и оставали по 10-12 дни. Приемали ги преславци. Те били много гостоприемни. Като се разнесло, че руснаците идват, във всички дворове започнали да колят добитък, да палят огньове в пещи, да пекат курбани, да готвят, да изнасят вино с бъчите. Голяма радост е било. На 3 март 1878 година е подписан Сан-Стефанският мирен договор. България отново е свободна. Освободени са много селища от Шуменският край. На юг от Върбица обаче остават под султанската власт. В
продължение на няколко месеца Русия упорито води преговори и прави опити да освободи този район. Турция, подкрепена от Англия, не се съгласява. На 6 юли същата година Берлинският конгрес решава Турция да отстъпи на руските войски Шумен, Варна и принадлежащите към тях райони. На 17 юли идващият към Шумен отряд на генерал-лейтенант Белокопитов освобождава днешното село Белокопитово. Същия ден е освободен и град Нови пазар. На 18 юли отрядът на генерал Белокопитов тържествено влиза в Шумен. На 26 юли отряда на генерал Белокопитов тръгва обратно за Търговище през село Ханком и Преслав. Именно на тази дата, 26 юли 1878 година, Преслав е освободен за втори път. Целта на повторното влизане е подсигуряването на връзката с Шумен. Над Преслав грейва свободата, донесена върху руските щикове и понесена в сърцата на преславяни. Настъпил е празник за Преслав, защото свободата вече е грейнала в детските очи, в домовете на преславени, защото те винаги по душа са били свободни.
войски надошли, влази отровско да отърват. Иванке, облак се вие на село, облак се вие дъжд няма. Всички тези спомени хвърлят светлина върху забравеното минало на града ни. Опяняваща радост на преславци при посещането на русите, които били приети като най-скъпи и жадувани гости. Залюлееме на своите скути, моя майчице, земя хайдушка. Нека в тези вечерни минути да пропука в усоето пушка, да препуснат с коне ветровете, а извития месец да свети като нож върху звездният пояс. Залюлееме на своите скути, моя майчице, земя юнашка. Нека в тези минути 9 лакти по дух да порасна, 9 лакти по дух и по сила, че си ме майчице тука родила. Тука, майко, в България. Честит празник!